подходящи места. Морим. Няма водичка. Да, трябваше да вземе вода с нас. Храним тъй дърпа нагоре, не знам. Предимно гранули яде. Ами той, ама ние като седнем да ядеме, той не е майло. Да, по принцип обаче чакам просто изде гранулите и тогава и давам допълнително вече на маста. Той чака. Той седи и се моли на маста. И чака. Проси. Като разбере, че няма храна, тогава отива и изязва. Същата работа и тя прави. До последно стоят гърни. Даже чуй неговата храна. Ходи задължително да му провери купата, дали е останало. Бандити. Той помежду покрай нея да се храни. Иначе редовно ядеш малко, остава. Какъв е пътът с муцама? А сега заради нещо не бързам. Гледайки. Седя съм върти. Мале, трябва съвсем вече като я видиш с такова. Да. Не още. Край те Мале, какво прави от терасата, като я види? Ще кажеш, че е видела майка си. Лай, миличке. Викам, тъй лай, викам, майо пак навидя се. Той и вие понякога. Такова яо, края. Няма да се карат, няма да се бият, защото Играят. сега е да се ухапат някой един друг, пак си мълчат. Да се ухапят. Те се знаят, как се играят. Те не връщане, ще трябва да ги носим май. Не, така ми се струва. Ще трябва да ги носим на връщане. Няма един път бях ходил тук през дерето, пътя нагоре там има две чешмички. 2-3 км нагоре, не знам дали спорил. Не съм, аз етко съм слизал в дерето само за охлюви, за какво беше за един път. Нагоре. Ние бяхме ходили нагоре, защото бяхме взели, се каза, Just Buzz да се направим. Е, то хубаво, И до там и те посъдоха там 4 семейства, тъс не са спрят цял ден. Оттам насам хем вървяхме и пак